Здравейте, тук правя специално видео за 20 абона. Според мен специално този клип всъщност няма да е нещо особено. Няма да показвам неща. Просто ще направя прогноз за следващия клип и ще обясня паузата накратко. Няма да е дълъг клип. Добре. Първо за паузата. Тя беше защото бях болен, великденската ваканция и исках малко да си почина, да си живея живота, често казано, а не да се въртя около YouTube. Пак обичам и играех с покемон карти, просто не ми бе чак до толкова, че всичко да го правя на клип. А пък следващия клип ще е в 2 части. Той ще е за специален, много скъп сет, който ще купя и нямам никаква представа какво ще има в него, но знам, че е оригинален. Искам да видя какъв ще е този сет. Дали ще е някаква тъпчия или ще е хубав. Ще го направя с приятел. Първата част ще излезе в събота. Тъй ще я снимам с приятеля си и ще оценяваме само добавките. Защото знам само, че ще има 3 тестета и няколко добавки за игра. А във втората част ще направя сам останалите 2 тестета. Без друг човек. И това е. Няма какво повече да ви казвам, а повече за следващия клип няма. Само ще ви кажа между тия... Всъщност ще ви кажа и до кога да го очаквате. Максимум 3 седмици, може и 2 седмици, дори 1 седмица, но то зависи от едно нещо, от доставката. Може и да е до 3 седмици максимум. Максимум е 3 седмици. Повече няма да ви кажа, за го запазя за готина изненада. Ще ви кажа, харесайте и се абонирайте, защото знам, че сигурно 99,99% от абониралите от тези, които гледат, не са се абонирали. Моля, харесайте и се абонирайте и ще ви предвещам. И за да ви подбуждам за нови клипове, за нови клипове, ще правя шортове между тия клипове. Чао!